на тази приятна река хванах и освен рибите хванах и много приятни рачета. Я да ги видя. Айде бе, няма. Ето го избяга. На тази река, освен рибите, хванах и много приятни раци, речни. Те обаче си имат свои планове, бързат във всякакви посоки. Два речни рака, живи, нямам намерение да им правя нещо лошо на тия рачета. Така, ето ги раците.